така, изборите приключиха. Сега какво? Ще има ли ново правителство? Какви са възможните конфигурации? От кои партии ще е съставено? Колко стабилно ще е то и ще ни се наложи ли да се разходим отново до урните след няколко месеца? На тези въпроси и още ще се опитаме да отговорим в този епизод на Важното с Флора. Първо най-важното. Седмици преди изборите социологическите агенции вещаяха плашещо ниска избирателна активност поради пандемията. Като може би това е единствената им прогноза, която се оправда до голяма степен. Малко повече от половината избиратели отидоха да гласуват. И в парламента влизат 6 партии. И докато социолозите може би познаха за огромната разлика от почти 9% между първата и втората партия, не успяха съвсем да познаят коя точно ще е втората партия. Голямата изненада на вечерта определено бе партията на Слави Трифонов. Като признавам си, дори за мен беше изненада до такава степен, че дължа по 50 лева на трима негови привърженици. Ще ги взема от парите ми от басовете с другари социалисти, които пък залагаха, че БСП ще е първа политическа сила и може би не подозираха изборното поражение, което последва. Но ако не вярвате на мен, чуйте го от самата Корнелия. След тези избори ГЕРБ повече не може да управлява. И Борисов повече няма да е премиер. Си без Петел ще съм, без Борисов, без ГЕРБ, без вас ще бил. Спокойно, без емоции. Резултатите са следните. Един единствен резултат видях, който е излязъл окончателен, той от затвора в Бургас. Аз там имам 3 преференции, за което много благодаря. При 100% преброени протоколи от Централната избирателна комисия. ГЕРБ СДС с 26,18%. За пети пореден път печелим парламентарни избори. Почти 9% по-малко е втората политическа сила, Има такъв народ. Имах доста статуси, които щях да пусна, ако партията на Слави не беше изкарала такъв процент, но просто се оказа, че наистина Има такъв народ. С 564,989 гласа или 17,66%. На трето място, за първи път от 2001 година, със съжаление, е Българската социалистическа партия. За нас това е тежка загуба. Четвърта политическа сила е, разбира се, движение. Защо разбира се? Е Движението за права и свободи. Благодаря. Което има 10,49%. Пето място е Демократична България обединение Да България, ДСБ, Зелено движение, които изкараха 9,45%. Този резултат е възможност за надграждане, за разширяване. Последната партия, която влиза в този парламент е Последната партия, която влиза в този парламент е Изправи се. Не е нарочно. Стегни се. Последната партия, която влиза в този парламент е Изправи се, мутри вън, които изкараха 4,7%. Това е скандално. А извън парламента останаха ВМРО с 3,64%. Резултата им от изборите наистина доказа, че България е на 3,64 морета. Знаеки тези резултати обаче, те ни оставят една доста проблематична математическа конфигурация, като за съставяне на правителство са нужни 121 депутати. Мандатите са разпределени по следния начин. ГЕРБ печелят 75 мандата, а Има такъв народ 51. Следват БСП с 43, ДПС с 30, Демократична България с 27 и Изправи се, мутри вън с 14. Сега ще направим калкулатора. Така. Господи, да. За съставяне на правителство са нужни 121 депутата. За да стане това, трябва да имаме коалиция от поне няколко партии. Възможните конфигурации са следните. Ако, да кажем, ГЕРБ СДС се коалира с Има такъв народ, хипотетично биха имали 126 места, които са достатъчни за съставяне на правителство. Но от декларациите от изборната нощ, такъв вариант е по-скоро малко вероятен. Друга възможна конфигурация би била Има такъв народ плюс БСП плюс Изправи се, мутри вън, които съответно биха събрали само 108 места, но при евентуална подкрепа на правителството и от ДПС, а числото нараства на 138. Хипотетично погледнато, протестните формации биха могли да опитат да съставят правителство, като Има такъв народ, Демократична България и Изправи се, мутри вън, заедно биха имали 92 депутата. Също би било недостатъчно. Да предположим вариант и в който БСП е водещата сила, при който БСП с подкрепата на ДПС и Изправи се, мутри вън, и техният резултат съответно не е достатъчен. При вариант на Има такъв народ, БСП и Демократична България, точно 121 депутата, което хипотетично казано би било възможно.
Новият парламент е доста шарен и има три блока, които са с относително сходна тежест, които е трудно да си представим как ще направят не само правителство, но и стабилно управляващо мнозинство. Трите блока са ГЕРБ СДС с 75 депутати, другият блок е на новите формации Има такъв народ на Слави Трифонов, Демократична България и Изправи се мутри вън. И третият блок, поне аз така го определям, на БСП и ДПС. Тези блокове са на база възможни коалиции, които биха могли да се реализират, на база заявки и натурални очаквания на техните избиратели. Поради несъвместимостта на ГЕРБ, например, с Има такъв народ или на ГЕРБ и БСП, няма как да се формира стабилно управляващо мнозинство в този парламент. Това кара повечето хора да очакват нови избори. При едни нови избори практиката и теорията сочи, че хората не си променят радикално възгледите. И сега, процедурата от тук нататък е следната. Новоизбраното Народно събрание се свиква на заседание от президента най-късно един месец след обявяването на изборните резултати. Ако през това време президентът по някаква причина не свика Народното събрание, то се свиква от една пета от народните представители. След това президентът трябва да свика консултации с парламентарните групи и да възложи на кандидат за министър-председател, това е доста важно, посочен от най-голямата по численост парламентарна група, да състави правителство. Тъй като ГЕРБ имат най-висок резултат, съответно мандатът би следвало да отиде при тях. Не би следвало, ще отиде. Ако в 7-дневен срок кандидатът за министър-председател не успее да предложи кабинет, президентът възлага това на кандидат, посочен от втората по големина парламентарна група за министър-председател. В нашия случай това би било Има такъв народ. Формулировката за тази процедура е доста важна, тъй като при получаването на мандатите най-после ще разберем и кои са кандидатите за министър-председател в крайна сметка. Ако и в този случай не бъде съставен кабинет, след 7 дни президентът възлага на някоя парламентарна група да посочи кандидат за министър-председател. Като в Конституцията не пише, че това трябва задължително да е третата по големина политическа сила, а някоя. Общо взето, ако можем да си извадим някакъв извод от сложната политическа обстановка, в която се намираме, той е, че или ще имаме съставено правителство до края на май, или ще се разходим до урните в средата или края на юли месец. Във всеки случай, очакват ни доста интересни времена, а за следващите развития на най-новите актуални събития следете и следващия епизод другата седмица в събота сутрин. За вас предава Флора.